Здравейте! По БНТ2 започва предаването Знание БГ от студиото в Пловдив. Ето темите днес. Приказкотерапия за интеркултурно образование в училището в село Караджово. Спорт за деца със специални образователни потребности. Занаятчийско училище за деца отвори врати в Пловдив. Училище Христо Геданов сбъдна своята класна стая на мечтите. В рубриката «Как да четем» представяме Джейн Остин у дома на Луси Уорсли. Регионален форум «Стратегии и политики за интеркултурно образование в българското училище и детска градина» бе организиран от Регионалното управление на образованието в Пловдив. 7 екипа успяха да представят опита си. Сред тях бе екипа на основно училище Васил Левски в село Караджово, който представи проекта си «Приказкотерапия». В студиото сме с директора на училището Красимира Благоева и с Ивелина Урджанова, един от преподавателите, които са работили по проекта. Здравейте! Здравейте! От кога стартирахте този проект? Този проект стартира през 2019 година. В него са включени 5 училища. 3 от област Пловдив и 2 от област Сливен. Идеята на проекта е да се включат училища от малки населени места и от голям град, с ученици билингви, с идеята да се пробира методология, да се пробира и да се създаде добра практика за методология, за работа с ученици, чийто език, чийто майчин език не е българския. Какви проблеми трябваше да решите с този проект? По-лесно усвояване на български език в първи клас. Мисля, за тях е трудно да усвояват български език в първи клас. И да го използват. Да го използват. Да. Но нека Ивелина да разкаже за начина, разкажете ни, как работихте с децата. Какво се състоеше първо проекта? Проектът се състоеше в това, наблягаше се на работа с приказки. Като те нямаха за цел да пишат, да създават текстове. По-скоро с приказките се правиха игри. Примерно. Ще ви дам пример за една от дейностите. Всяко децата получи материали, с които да работи. Имаха магнитни дъски, магнитни буквички, четем приказката и започваме да задаваме въпроси. Примерно, това е лисицата. И те трябваше с магнитните буквички да изпишат на дъската, да речем, хитра. Проверявате дали са възприели текста? Да. Прочетено? Да. Това, което трябваше да се получи накрая, след всичките проведени часове, беше драматизация на избрана от тях приказка. Приказките бяха ромски, за да могат... За да е по-интересно за тях, за да се припознават. Класа беше 100% ромчета, и които бяха с минимална подготовка за първи клас. Какво имате пред минимална подготовка? Посещавали са детска градина, нямат достигнат минимума за първи клас. За първи клас. Какъв е минимум? В смисъл, не говорят български език. Добре. Така ли? Да. И да го разбират. И да го използват. И в крайна сметка, чрез този проект се набляга на вербалното усвояване на български език, осъзнаването и разбирането му. Приказките са на доцента доктор Йосиф Нунев. Старта, който направихме в училище след преминаване на обучението на преподавателите и директорите на съответните училища за работа по проекта, беше чрез един филм, в който, да, включително и той е участник. Не бива ли пътила? Не бива ли пътила? Да. Как децата възприеха тази приказкотерапия? За тях беше много интересно. Те бяха обсипани с всякакви видове материали, неща, които вълнуват тях. Нали, това ги привлича. Заради пандемията се наложи голяма част от часовете да ги караме през лятото. Интензивно. Тъй като от март месец, нали, не бяхме в училище. И се наложи да ги прибираме в училище лятно време, август месец, точно когато те са по разни кампании. Ами успяхме, благодарение на още един помощник. Да, образователният медиатор в училище, Бойчо Кочев,
който е от ромската общност и който се оказа, че първо е припознат от общността и второ е техен довереник и умееше по всякакъв начин да се включва във всички дейности, така че да въвлича и учениците в тях. Всяка сутрин той минаваше, събираше ги и заедно идваха на училище ритуално. Което пък за тях беше един друг вид изживяване на лятна ваканция. В този период на така нареченото лятно училище, yeah, в което се включиха и ръководителите на проекта, направиха едно пълно обучение и представяне на избраната от тях приказка, която бе заключителният етап по проекта и който трябваше да бъде пред публика. Като ефект, каква е вашата оценка? Какъв е ефектът от този проект, от приключения вече проект? Вие доволни ли сте от това, което е направено? О, със сигурност. Първо, голяма част от тези дейности преминават в тази учебна година в един нов проект, който спечелихме към Център за образователна интеграция на деца и ученици от етническите малцинства, да нарисувам приказка. Това е новия проект за тази година. Проект, който ще реализираме през тази година. В новия проект има разширяване на дейностите. Има две групи. Едната е на първокласниците, които ще продължат част от дейностите, заложени в предишния проект. И втората група е утвърдената вече при нас практика с работа с приложни изкуства, в която децата ще рисуват приказки, основно стъклопис. Едната група е сформирана, сборна от ученици от прогимназиален етап, а първата група, която продължава дейностите на формиране на проекта, формиране на езикови и социално-емоционални умения чрез приказка, ще продължи в настоящия първи клас. По принцип, как успявате да задържите децата в училище с родителите? Как работите? Винаги съм казвала, че за всяка една дейност е необходимо постоянство. При нас в образованието всички плодове положителни, които можем да видим и на които можем да се насладим, се случват след дълго време. Тоест, не можеш да очакваш да направиш нещо, което да е в рамките на една година, след което да не продължиш постоянството в реализацията на неговата добра практика и да очакваш то да има добри плодове. Постоянството в дългосрочен план дава добрите резултати. А при нас постоянството в разговорите и в ежедневното комуникация с родителите, която осъществяват учителите ни. Връзката между образователния медиатор, родителите и училището. Постоянното обгрижване. Това помага. Добре, благодаря ви за този разговор и успех на новия проект. Много ви благодаря. Все по-често остава въпрос за начина, по който децата с специални образователни потребности могат да бъдат социализирани. Има хора обаче, които са намерили сполучлив начин и го практикуват от години. Пример за това е пловдивчанката Тина Димитрова, треньор по баскетбол, която вече пета година тренира напълно безплатно деца с специални образователни потребности и с физически увреждания. Репортаж на Мария Павлова и Васил Кръстев. Тина Димитрова заема голяма част в живота на тези деца. Те очакват с нетърпение всяка сряда, за да отидат в залата, където ги посреща Тина. Тя е треньорът, който не пести от времето си, за да ги направи щастливи и да разгърне максимално физическите им качества. Първо, не става въпрос дали е треньор или не. Един човек трябва да обича различните хора и трябва да разбере, че всички сме равнопоставени, без значение от това какви потребности имаме и какви нямаме. Мечтата на Тина е повече хора да последват примера и за да може работата с децата да започне от много по-ранна възраст и така те да имат по-голям шанс за развитие. Аз тези деца ги познавам, когато влезнаха в залата и не можеха да ходят буквалния смисъл на думата, те вече са тук, знаят коя е дясна, коя е лява ръка, участват в упражнения, които са доста сложни за тяхното ниво. Така че, повярвайте ми, ако всички се отворим и помагаме на различните хора, ние ще станем по-добро място.
Дългогодишен неен помощник е Маурицио Рива, както и бащата на едно от децата, посещаващи заниманията. Отскоро доброволци от Пловдивския университет Паисий Хилендарски също се включиха в подпомагането на тренировките. Работата на Тина Димитрова не остава незабелязана и от преподавателите на висшето учебно заведение. Те успешно реализираха европейската програма «Спорт за всички», насочена изцяло към учителите по физическо възпитание, които да приобщават в часовете си деца с увреждания. Това е бъдещето, да работим заедно специалисти, децата, които имат нужда от нашата помощ, техните родители, треньорите, научните работници от университетите и въобще ние сме всички елементи от това общество и затова трябва да работим заедно. Спортът е най-прекият път за социализацията на тези деца, а Тина Димитрова се надява повече хора да бъдат привлечени от възможността да им помагат. Занаятчийско училище за деца в Стария град отвори врати в Пловдив. Повече за този, може би уникален за страната ни проект, ще ни разкажат Елена Драмова, заместник-председател на регионалната занаятчийска камара в Пловдив и майстор художествени тъкани Тони Пранджева, майстор художествена керамика. Здравейте! Здравейте! Единствено в страната ли е наистина подобно училище? Аз поне съм... Ами да, всъщност чувал. На много места са правени обучения, но в такъв формат... Наистина не е правено, такова обучение, защото няма нарочно създадено пространство, където да се извършва обучението. Това ще става в ателетата на 20 майстора. На 20 майстора. Във всяко ателие ще има от 4 до 6 обучаващи се ученици между 10 и 17 годишна възраст. Това ще бъде на уличката на занаятите в Стария град, предполагам. Освен или не само. Това и в Бакалова къща, занаятчийски център Бакалова всички къща. Всички пловдивски майстори ли се включват в тази инициатива? О, ние сме много в Пловдив. Много са майсторите. Знам, за това питам. Няма, не е възможно. Всъщност идеята идва от това, че майсторите, които работят в Стария Пловдив, поради пандемията са нарушени по някакъв начин и тяхните доходи. По този начин, с включването в този проект, общината ще подпомогне тези майстори, които работят в Старинен Пловдив. Добре, освен чисто финансовата подкрепа за майсторите, мисията на това училище каква е? За какво го правите реално? Защо се прави? Прави се, за да може по този начин ние да предадем нашите знания на децата и не само на децата, и на възрастните. Също в този проект, за който аз искам да благодаря първо на Община Пловдив за предоставената ни възможност, на Тони Симичиева, която е председател на занаятчийска камара също. Ние ще предадем нашите знания на децата и на възрастните, които те пък ще присъстват през лятото, юли и август, ще имаме група за възрастни. Добре, кажете ни сега всъщност как ще бъде организирано всичко това, кой може да участва, как може да участва? Могат да кандидатстват, както казах, деца между 10 и 17 годишна възраст от училищата в Пловдив, като се запишат в регионална занаятчийска камара. Трябва да... В сайта на регионална занаятчийска камара могат да влязат. Там всъщност е необходимо да се попълнят декларации от родителите, защото ангажимента за осигуряване присъствието на тези обучения, които ще се извършват всяка събота от 12 до 14 до 16 часа, трябва да бъде осигурено от родителите. Освен това, нали, ние ще ги снимаме, за това са необходими, нали, декларации, да, и така нататък. Но основно, чрез училищата, пуснати са реклами във всичките училища за начина, по който, всъщност за отделните занаяти. Родителите обаче имат ангажимента да осигурят присъствието. Колко време продължава това обучение? Месеци, година, две? До октомври месец. До октомври месец? Да, до октомври месец. Първата група е март-април, май и юни е втората група. Лятото е за възрастните и за туристите, които посещават улица на занаятите в Пловдив. И следващата група е през септември-октомври. Интерес има ли вече
заявки? Получихте ли вече обратна връзка от училище, от ученици? Някои от ателиетата, групите вече са запълнени. Особен интерес има към керамиката. Така ли? Да, защо така към керамиката най-голям интерес? Другите колеги също имат много интересни занаяти. Надявам се... Художествените тъкани също доста да, също могат именно, да се направят. Когато резултатът е много видим бързо, то керамиката е като една магия. Нали, виждаш от една топка глина как може да се модифицира и да се получи при форма за така. Много кратко време. Тъканите по-бавно стават. Тъканите изисква време, но за хоризонталния стан също така по-лесно е. Забелязва съм как като дойдат при мен в ателието и казват много бързо и много лесно става и виждат как се сменят нишките. Е, лесно е, когато гледаш отстрани, сигурно е много лесно. Така, ние ще се постараем. Това, което ние имаме като заряд, като емоция да предадем на децата, така че трудностите, които срещат, всъщност да не ги откажат, да не бъдат пречка да се откажат от обучението. Надяваме се... Дано да бъдат търпеливи. Да, да са търпеливи, но в рамките на 8 посещения мисля, че ще има едни добри резултати. А някакви свидетелства ще получават да, ли майсторско звание? Ще получават ли едва майсторско звание? Сигурно не. Ще получат свидетелства се получава. За... Да, по-трудно се. Какво трябва за майсторско звание? Трябва да се мине през процедурата, всъщност през етапите на обучение, чирак алфа майстор, за да се стигне до майсторско свидетелство. През... Да започнат от занаятчийското училище, да. Може би. Надяваме се да провокираме интереса, защото, както казах в началото, това, че те са в работна среда, това, че ще се докоснат до всички процеси, които се извършват в общата работа, мисля, че ще ги привлече и освен това, освен практическите знания, онова, което ние имаме като знания за традиционните практики, можем да им предадем, да ги запознаем с неща, които са свързани по-скоро с етнографията, така че мисля, че ще бъде интересно и полезно за децата. Добре, благодаря ви много и успех на занаятчийското училище. Благодаря. По-нататък пак ще ви поканим вече и с деца, за да видим как са вървени и какво са научили. Разбира се, ще дадим в ателиетата. Благодаря ви още веднъж и успех. Сега ще ви отведем в Пловдивското училище Христо Геданов, където отвори врати интерактивна класна стая на мечтите. Инициатор е учителката по български език Христинка Маринова, а средствата са осигурени от училищния бюджет. Репортаж на стажант-репортера ни Петя Плачкова и оператор Антон Марчев. Повече от 2 години екипа на училище Христо Геданов работи по осъществяването на една идея – класна стая на мечтите. Така от училището се надяват да провокират любопитството на учениците и желанието им за работа в час. Предназначена е за учениците от гимназиален етап, защото смятаме, че с тях процесът и периода на въвеждане на дисциплина и установяване на правила е приключил и е времето да им дадем възможност да изявят себе си. Интериора и средата предразполагат ученика да участва, да е активен, да намери своето място. Идеята е на учителката по български език Христинка Маринова, която вярва, че с този нетрадиционен проект училището може да отговори на изискванията на съвременното образование. Ето с фразеологичните словосъчетания ще си играем днеска, така че приготвила съм ви една игра, която ще протече в 3 кръга, които след малко ще ви кажа. Пред учителите предизвикателствата в момента са огромни. След онлайн обучението, където свикнахме на домашната атмосфера и домашния уют, да се върнем в стандартната класна стая, е ужасно трудно. Тук обстановката не предполага стандартно преподаване. Тук предполага повече разговори с учениците, съвсем свободно, по-малко теория, повече практически знания. Мечтата се реализира с помощта на дизайнера Лъчезар Кръшков, който преобразява пространството, като съчетава няколко световни тенденции в интериора. Това е класическа американска мебел, като за бар мебел. Това е кът с ниска мебел,
има висока бар мебел и класическа маса с 5 стола. Плюс подиум и това, което е перлата, ако мога да кажа, на класната стая, това е амфитеатъра, което позволява класната стая да се ползва и в обема й, а не само в площта й. Учениците от 8-ми А клас са първите, които проведоха урок в иновативната стая и замениха стандартните чинове с нестандартни места за учене. Мисля, че ще е добре за учениците да учим в една по-различна среда, не от на стандартните чинове, които са в училищата. И така мисля, че учениците ще се отпуснем и ще сме по-спокойни в ученето и ще ни върви по-добре. На мен ми харесва люлчицата. Мисля, че така най-добре ще се пише в нея и отговаря на моя начин на живот. По-спокоен такъв. Тук е много уютно и със сигурност може да се развие много креативност, когато се огледаш и да видиш колко е различно. Интерактивно е. Не е обичайното сиво ежедневие на ученика. След одобрението и на учениците, стая на мечтите може да има и в други училища в Пловдив. Рубриката «Как да четем» гостува доцент доктор Гергина Кръстева. Здравейте! Здравейте! На 8 март, чай нощи, нищо изненадващо, може би. Разбира се. Имало ли нещо по-специално в тази дама? Се пита клисарят на катедралата в Лочлетър, където тя е погребана и където само няколко десетилетия, след като от юли 1817 година, след като тя е положена там едва на 42 годишна възраст, е починала, започват да прииждат хора, които искат да видят къде е погребана тази жена. Та той се пита, имало ли е нещо по-специално? Пита се и до днес многомилионната армия от нейни и отговора, фенове. Една много сериозна част от отговора, и при това щедър, изобилен и много интригуващ отговор, дава книгата на Луси Уорсли «Джейн Остин у дома». Интересът на Луси Уорсли е предизвикан и от една съвсем лична причина. Тя е ученичка в Аби Хаус Скул, което училище в края на 17-ти, началото на 18-ти век е било девически пансион, в който и за кратко и Джейн Остин е пребивавала. И самата Луси споделя, Джейн Остин беше и продължава да е най-така известната ни бивша ученичка. Но всъщност тя е, Луси Уорсли е много сериозен историк. Има рубрика историческа по BBC. Ангажирана е много силно с наследството на Великобритания. И нейните книги обаче са направени по модел, който предполага и реализира една интимизирана изследователска оптика. Предишната книга за Джейн Остин, например, се казва «На гости на Джейн Остин». Тя има и книга, която се нарича «Интимната история на английския дом». Тоест, това интимното, тайното се опитва да види Луси Уорсли. В случая това, да се осветят по-малко известните кътчета и на домовете, и на душите на нейните героини. В случая акцента са точно домовете на Джейн Остин, защото местата, в които тя е живяла. Защо така? Защото никак не е било лесно по това време за двете оказали се неумъжени дъщери от общо 8-членното семейство на енорийския свещеник Джон Остин и за неговата съпруга да намерят свой дом, особено след като той се пенсионира и след като се разболява и умира. Така че на тях им се налага да живеят на различни места, независимо, че всъщност най-дълго те живеят в Стивантън и после в Чотън. Това е всъщност и къщата, която днес е така популярна. Значи заради това основна тема в творчеството е дума, централна, да, дума, уюта. Да, и всичко това, което това е всъщност, се случва вътре, тези тайни кътчета, като се започне от това, книгата разговаря за това, разказва за това, е много интригуващо, като се започне от това как тя е намирала кътче за да пише, за да се стигне до това дали баловете, на които е ходила, приличат на онези балове, които познаваме от книгите и също от филмите, дали всъщност е важно и до каква степен е важно за романите и това, че тя всъщност остава неумъжена, но въпреки това имала много ухажори, имала любовни трепети и то много сериозни. Всъщност света от биографията еднакъв ли е с света от романите на Джейн Остин? Не съвсем.
Не съвсем. И точно тези разминавания са най-интригуващото и това прави Джейн Остин по особен начин интересна. Този въображаем свят, в който има двете основни опори на нейните романи, както много отдавна и читателите, и следователите са установили, са от една страна романтиката, от друга страна иронията обаче. Иронията е била присъща много силно и на самата нея като човек. Това я е пощадявало и съхранявало. Самата Луси Уорсли се възползва от енергиите и на романтическото, и на ироничното, за да разкаже живота на Джейн по този начин, като отстоява, между другото, и тази теза, че не без основание, че това не са просто едни истории за трудни любови, които завършват с щастлив брак, но че Джейн Остин е много важен, много важна фигура за развитието на английския роман. Книгата е базирана на нейни писма, нали така? Не само. Писмата са едно от нещата, но книгата като така много мощен изследователски ресурс използва писма, мемуари, включително и последите на спомените се върви, онова, което е съхранявано през поколенията от на самия род, защото, както разбирате, при толкова много деца има доста наследници. Да. Много интересен е въпросът и как се отнасят наследниците. Самата авторка в книгата казва, че всяко поколение получава тази Джейн Остин, която заслужава. Съвременното поколение, което Джейн Остин заслужава. Съвременното поколение е много силно под влияние и на издевателските интерпретации на поп-културата спрямо текстовете на Джейн Остин, но аз все пак си мисля, че продължава да живее една много вярна, силна, нейна, вярна на Джейн Остин общност, за която книгата на Уорсли, особено в българския и формат, е събитие. България се присъединява към тази армия късно, едва през 1980 година излиза гордо си пред разсъдъци на български, но пък ето днес имаме вече пълния комплект от романи и то в реализацията на няколко преводачки, все жени. И тази биография, която казва интересни неща за Джейн Остин. Благодаря ви много. Това беше всичко в предаването за днес. Останете с програмата на БНТ2.